игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, SuperYak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Здравейте, аз съм Шарух и с мен е Балмпо и както виждате днес играме GTA 5 онлайн. Между другото, всеки от вас, който не знае, може да ходи да гледа в другия канал как Балмпо играе. Аз започваме сега с ATV Blazer Stunt състезание. Задължително трябва да вземе Blazer-а, иначе няма да успеем да минем състезанието, защото на някакъв си уж топъл път или каквото е там работи, не знам какви си тия глупости. Освен това, освен това не забравяйте, че тази вечер може да ме гледате на живо от 21.00. Ще започнем с нещо необичайно, просто елате и ще разберете. Така. Така. Дай реди! Аз съм дал. Аз като гледам повечето, добре. Горе да ударуха. Така. Колко човека сме, че не видях? Оу, доста, към 8-10. Мале, гледай какво ни чака там. О, изглежда интересно пък, ще видим. Са не знам на къде ръка, ма е на там. Мале, ама някак си е много бавно с АТВ-то. То ми се включи даже и на first person. Аз си го включих моя first person. Моя автоматично се включи. Вау! Леле! За първи път с АТВ-та минавам през тия тунели, хора. Ами аз като гледам... си закотвам... Аз съм на втора позиция, ти? На първа. Яко е на АТВ-то, че не е толкова бързо. Но трябва да се внимава. Защото виждате тук как ми изстрелва. Това е 14 чекпоинта. Състезанието не е кой знае колко дълго, но не е толкова пък кратко. Аз на косъм бях да извърча. Така, тук няма нужда от first person. Само че ще бъде опасно. Леле! Ау, аз се разбих! Ето заради това е опасно да се движим с АТВ-та. Бързо! Хубаво, че имам преднина и си запазих първата позиция. Ти не се разби тука, нали? Да. Ей, аз след тука се разбих и ти сега си зад мен. О, лоурайт! Лоурайт с огън! Леле, аз се разбих! И аз така. Е, то не... АТВ-то много скача. Не, аз не знаех, че трябва да продължа нагоре. То аз си продължих надолу и... то трябва да се издигам. Абе, сега ще има ли достатъчно засилка са това. Видя ли къде? Това е малко за силката нещо, аз ще пробвам на... Ти на first person ли го правиш? Да, не! Мале, то път се качих доста нагоре, обаче паднах горе пък, ударих се с някакви... Айде де! Добре, ей сега хора, трети опит, трети път за щастие и го правим. Оп, казах ли ви бе? Сега пак какво стана, ударих... Казах ли ви, браво! От третия път. Го? Да, от третия път го минах. Аз съм на втора позиция, някакъв го е минал. Ти си на трета явно. Чакай, Топич! Топич е паднал тук! Ох. Леле, бързо! Защо и аз? Айде бе, не иска да ми се махне first person-а. Чак сега. Yes! Първа позиция! А, внимавай само! Какво стана, бе? Внимавай, че там е много кофти, внимавай! Ах, вече, ти на време ми каза, като се размазах. Не знам, то пич, три пъти се размаза на това. Ем, пичове! Finish line, bitches! И така започваме с второто състезание, което е HTW Maze 2, или това не знам какво е. Пише, че работи най-добре с T20, тъй че ще изберем него, пък не знам. Epic Race Tubes Yellow, and Spirals Around the Maze Bank Workbase. Да, това казах, World Stunts Races, там дъра-бъра-бъра-бъра. Така, то път ще заложа един стотак върху мен. Нищо, че няма смисъл. Едно хиляда, той... някой е заложил 10 хиляди върху мен. What the fuck, и на мен е 10 май. На тебе 11. Леле. Някой е взел... заложи хиляда, за това 11. Тук някакъв е взел прото, не знам. Абе, T20 май си е най-добрата класа за Зенторното, но... аз не знам защо ли си взех Зенторното. Леле! Няма да те бутам, обаче ти не ме бутай. Да бе.
сделка. Да, мен веднага ме смачкаха, направо ме направиха на лайно. На седма позиция съм. Аз съм first place. Шест. Чакай, че какви дрифтове правя, някакви нереални тук, не знам какво се случва. Леле! Нагоре, само погледни! Айде, пазете се, де! Погледни само какво става в небето, човек, мале! Ей, сега ще се издигнем. Чате, се опитам тука... Ти на кога позиция си? Леле, то път сгреших, ОМГ! Момент, аз съм на първо, обаче сгреших като не се забавих на това. Оф, аз си мислих, че това ще има продължение. Но това нямаше продължение. Какво става нагоре, бе? Тука, на първо спърсен ли ще го правиш, бе? Оф, аз не знам къде да отида. Къде трябва да отида, бе? Защо ми се включи first person? На мен не ми се включи филма. По-добре да е изключен. Поне виждаш на къде отиваш. Леде, мале, добре. Тук сега имаме лупинг. Добре, бе, то половин час ми пада колата. Перон надолу. Така. Сега да внимаваме в тия тунели, че те са много гадни. Не знам дали съм максимално отдалечен. Леле! Пак на first person и бях на дос главата в тунела. Чакай малко. Мале, това е наистина диво. Така, излизаме от тунела и веднага влизаме в друг тунел. Е, това е. От тунел на тунел. Тук някой може да се пребие. Дано не съм аз обаче. На втората турниколка. Леле. Ооо! Ти да е тук и не обичам! Бъгавите! Мале, караме надолу с главата! Огън! Лорайт ли това? First person! Леле, аз как не ги мога? Мале! Това човек е мега откачено! Чакай, че е мега откачено и... Тук някой също е паднал. По-скоро се бутнал сигурно, не знам какво направи. Какво става тук, бе? Хо-хо-хо-хо! Аз това не го минал на first person. Така. Ти това на first person ли го мина? Аз не. Не. А? То, аз исках, но не ми се включи. Аз не го минах. Мале, колата цялата ми е ожулена, човек. Аз съм на втора позиция. Да, така. Знам. Аз съм си още на първа и започвам втора обиколка след два чекпоинта. Ето оттам. Ето го. Втора обиколка. Бале. Ще преживеем онова откачено усещане още веднъж. Състезанието наистина е мега яко. Мале, ти сега ли слизаш? Да, съм сега на пъти по момента. Ехе, аз имам значи доста предимство. Аз мъничко и сега се качвам отново. Тук скоростта изобщо няма прецени. Аз се качвам отново нагоре. Топ път си мина през това, защото преди си изстрелях много идиотско нагоре. Но въпреки това съм си на първа позиция все още. Мале, някакъв пич, това ли не мога мине? Брат! Е, пич, аре са, моля се не ме бави! Леле, човек, има някакъв, който не мога мине още това първото. Оф, те са няколко човека май. Правя пълни глупости в момента. Сериозно ли това не сте могли да минете? А! Фак, сега не знам на къде се завъртях. О-о-о-о-о. Трябва да си обладе колата. Идеално кацане! Мале, дори ли ми отскочи? Вау! Такова перфектно кацане не съм правил давна. Така. Ай сега пак да се засидим в този тунел. Ти къде си? Фейлваш ли нещо? Ала-ала? Не. Сега скачих на платформата на ми. А, добре. Мен там ме бутнаха! И аз се забавих мъничко. Реално можеше доста по-бързо.
Вече съм към втория тунел. Леле. Не знам колко ми е предината, но съм доста пред теб, май. Сега се кача след малко на лоурайда. Тук са тия шибаните. И ето, че ме закачи отново. Така. Браво. Мен да не ме закачи. Добре, аз съм на лоурайда. Ето сега. Се опитам отново на third person да го направя. Добре, нищо, че леко се смачках. Направих го. Е, това беше неизбежно просто. Добре, лайка, бос. Аре, аз се връщам на платформата. Уху! Та рано ще направя по-бавно биколка. Защото предната... Аз настигнах някой. Браво, ще го лапнеш. Какво? Ще го лапнеш, нали, лапт. Това дето е... Знаеш какво е? Той го отминах даже, ужас. Ох, фак. То те изписва, че си го минал с една обиколка. Ей, пичо, аз какво друго да ви кажа, освен finish time, bitches! Еми, браво, на тебе втора позиция. Пичове, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по ни коментар и да се абонирате за нашия канал. И не забравяйте, че може да гледате Баума ПК как играе в другия канал. И това ще бъде всичко от нас. Чао, чао!